Здравейте, това е четвърта последна част на днешното предаване. Документите, темата Ричард Пайпс и разпада на съветите. Продължавам с резултатите на Тим Б, оглавен от Ричард Пайпс, който е така да се каже, назначен 76-та година от Буш старши, за да направят конкурентен анализ на методологията на ЦРУ, благодарение на който анализ и доклад на неговия тим аналитичен от академични учени, Роналд Рейган през май месец 1980 година го назначава за един от своите най-важни съветници. Първоначално в Държавния департамент формално е базиран, след това в Съвета за национална сигурност. Но да приключим само с нещата, които Пайпс и хората около него, още в средата или втората половина на 70-те години, достигат. Съветите, казват, те провеждат изключително мащабна политика, военна политика, стратегическа на разширяване на своята ядрена мощ. И тук те обръщат внимание към данни, които самото ЦРУ би трябвало да им отдаде по-голямо значение, защото те не са били неизвестни. Разбира се, че в стратегическата ядрена сфера съветите въвеждат няколко нови междуконтинентални ракети, включително такива с разделящи се бойни глави. Пайпс, който е историк, той не е военен стратег и военен специалист, но е подбрал такива хора, които да му помогнат в анализа на тази материя, доказва, че не само в стратегическите ядрени въоръжения, съветите правят много голям пробив и в тактическите ядрени въоръжения. Но това, което е най-важно от гледна точка на доказването си във времето, буквално няколко години по-късно става ясно, е, че съветите готвят мащабна кампания за развитие и разполагане на ракети със среден обсек на действие SS-20 по онова време, които бяха директна заплаха за цяла Западна Европа и предизвикаха много сериозен, директно ще го кажа, страх в правителството на Западна Европа и до бум на антивоенните движения, тъй като една от целите на съветската пропаганда беше чрез тази демонстрация на съветска военна мощ да се стъпи върху идеята за взаимно гарантираното унищожение, което ядрените оръжия можеха да донесат, и да се натисне в пропагандистка, психологическа посока западните общества, които по презумпция не са склонни да воюват, не са много склонни да влизат в конфронтация, да се разгърнат едни много сериозни военни, антивоенни движения. Както така години по-късно ще се разбере, една голяма част от тези антивоенни движения са били на пряка субсидия от тогавашните съветски тайни служби. Владимир Буковски написа един страхотен тритомник, един дисидент в архивите на Кремъл, който е преведен на български, разбира се, отдавна е изчерпан, не знам дали бихте могли да го намерите, но при антиквари все още се среща. В началото на 90-те години Буковски е допуснат тогава от ранния Елцин в част от архивите на Кремъл и една голяма част от тях успява да копира и те са публикувани в тези книги. И оттам се вижда едно към едно, че много от тогавашните западни елити са директно купувани. Една голяма част от антивоенните движения са на директна субсидия на КГБ и на ГЕРИЛО. Тук ще отворя само една скоба. Предишният външен министър на Европейската комисия Катрин Аштън, ако се поровите, това вече е публична информация, ще видите, че тя е била финансист, касиер на едно подобно антивоенно движение през края на 70-те, 80-те години в Великобритания. И нейният съпруг пък е, към него е било директно подхождане за вербовка от КГБ. Това само за уточняване на посоките и обяснение, защо понякога важни лидери на Европейския съюз се държат като хванати на тясно или като хора, които нямат минало. Помните, че имаше и заместник-председател в предишната комисия Сим Клаас, на който дори съветник беше Меглена Кунева-Пръмова, но това е дълъг разговор, ще правя специално предаване за
снахата на Политбюро, както я бяха кръстили, а тя е снаха на ЦК, другарката Кунева, защото нещо много и се раздвижи и нейното движение, даже как забравя го, ДБГ, движение изключих. Не си ги спомням дори тия хора, но виждам, че започнаха да бъдат много активни и по телевизии, и по медии, начало с този млад момък Делчев, който пък е син на един бивш, така да го наречем, много близък човек на Корнелия Нинова, така че специално предаване ще има движение България на гражданите, сетих се, ДБГ, които дори бяха в реформаторския блок в предишното Народно събрание. Та, започнах от там, че антивоенното движение в някогашна Западна Европа, в Великобритания, директно е субсидирано от съветите, като се е играело на тия чувства на страх, които са насаждани от разгърната кампания и пропагандистка, и военна на съветите. Всичко това е дезавуирано от групата на Ричард Пайпс. Най-странното е, че тези негови анализи в последствие бяха потвърдени. Аз съм донесъл тук едно списание по възрастните или тия, които сме живели повече, да го кажа по-политкоректно, ще се сетят за това списание Аганьок, с главен редактор Виталий Коротич, който по времето на перестройката беше един от основните трубадури в някаква степен на разобличаването на престъпленията на комунизма, разобличаването. Това е от моята сбирка. Бях абониран да си кажа за над 20 и няколко списания съветски тогава и вестници. Та в това списание, това е от 90-та година, от 17 април, има една огромна статия на Георги Арбатов. Не знам колко от вас ще сетят кой е Георги Арбатов. Той беше основен специалист по стратегически военни проблеми в Съветския съюз. Неговия син Алексей Арбатов днес е така също в тази сфера. А ес ли без лукавства, казва Георги Арбатов. Това е статията, която е разгърната на няколко страници. Виждате формата на списанието А3. Пълна е статията с факти за съветските въоръжени сили. Пак казвам, става дума вече за пролета на 90-та година. Перестройката беше много напреднала и беше в някаква степен към края си, защото следващата година, през декември 91-та, се разпадна и Съветския съюз. Всичко, мога да я сканирам и някой, ако иска да му я изпратя по имейла, което Пайпс описва в своя доклад, който неговата група бе прави като изводи, след това е описано и тук. Описано е и превъзходството на съветите в танкове. Ето, в началото на 1988 година, в предверието на преговорите в Виена, се оказа, че Варшавският договор има над 20 000 модерни танка повече от НАТО. Както се изразява един западен анализатор, танковите дивизии, разположени в Германия, в Полша, в Чехия и Унгария, с лекота можеха да разрежат отбраната на Запада, както горещ нож реже масло. Много дълго мога да говоря и по тая тема, защото това ми е друга специализация, но ще се влезем в друга посока, някакво е друго предаване, ще говорим специално за военната заплаха от съветите в детайли, включително и как България от нейна територия трябваше да се произведе атака на Варшавския договор спрямо Турция и Гърция. Това, което ви го дрънкат разни шапкари и други, че ние трябвало да удържим на атака от Турция и от Гърция, докато дойдели войските от Одеския военен окръг, са приказки за мърници. В България имаше ядрено оръжие, имаше снаредени ядрени мини в част от язовирите и трябваше тези язовири, които са строени покрай турската граница, те не са правени така, защото някой му е хрумнало. Те имаха изцяло военно стратегическо значение. Между другото, идеята за ядрен вал, идеята за нанасене на първи ядрен удар от България беше част от агресивните настъпателни планове на Варшавския договор. Друга глупост, която продължават да говорят, как ракетите СС-23, ако сме ги били запазили, как ще ли да пазят днес сигурността на България? Дрън-дрън, празни приказки са това. СС-23 са ракети, които са част от военните планове настъпателни на Варшавския договор, внесени в България 86-та година, в началото на перестройката. И за това ще стане дума как Горбачов се опита под перестройката да направи
превъоръжаване на съветите и разширяване на неговите военни възможности, но не му се получи. Та, ракетите С-23 си ги представете като един компютър, който е на практика желязо. Ако в него не бъде въведен съответния софтуер, той не би могъл да бъде използван. Тези ракети, които бяха в една база в Телиш, Плевенско, нямаха никаква възможност да бъдат ползвани извън военните планове на Варшавския договор. Още повече, че руснаците се изтеглиха ядрените бойни глави, които бяха близо до Самоков разположени. И в България тези ракети бяха снарядени с касетъчни заряди, които дори предвид малкото вероятно кръгово отклонение, което бойните глави на СС-23 имат, не можеха да нанесат никакви поражения. Какво ще се случи, ако една касетъчна бомба, глава падне, примерно, в Истанбул? Къде е възпиращия ефект? Нула. Зиро. Така че тези ракети имаха възпиращо, биха могли да имат възпиращо въздействие, само ако притежаваха глави с някакво оръжие за масово поразяване, такова каквото България в демократични времена нямаше как да има. Тя нямаше и преди, защото те не бяха нейни. Това бяха съветски ядрени бойни глави. Отново дълга тема, специално предаване ще има за това, имало ли ядрено оръжие съветско в България. Та. Ричард Пайпс е назначен май месец 80-та година в екипа на Рейгън. Колеги, ако може да покажем една негова снимка, четвърта, като част от екипа на Роналд Рейгън, това е вече 80-81 година, четвърта снимка. Това, което той споделя в мемуарите си, е, че Рейгън е бил изключителен президент. Пак да кажа на тези, които не са следили от началото предаването, Ричард Пайпс е заклет или регистриран демократ. Роналд Рейгън е от крайното крило на дясно крило на републиканската партия. Ето ги тук по време на заседание в този тесен кръг. Джордж Шулц, виждате най-вляво, Рейгън, Каспар Вайнбергър, Ричард Пайпс и вече другия, не го разпознавам кой е. По това време Ричард Пайпс успява да наложи резултатите от този доклад на ТИМБ като основна политика, като стратегия за действие на екипа на Роналд Рейгън. На 9 декември 1981 година на тайна военна база в Варшава каца тогавашния главнокомандващ на войските на Варшавския договор Куликов. Три дни по-късно започва окупацията на Полша, не от съветите, а от самите поляци. Войчех Ярузелски имаше такъв национален предател полски, за който никой не се сеща сега да го тика на поляците в очите и да им казва, ао, по времето на Войчех Ярузелски, какви неща бяха правени, това, което го построи Войчех Ярузелски, днешните поляци не могат да го боядисат. Ама не го говори никой в Полша това, защото поляците са хора нормални и на тях комунизма им беше натрапен. Както се опитах да обясня, в България в някаква степен комунизма е иманентен. Той дълбоко стои в душичката на тия, айде да не използвам силна дума, ще кажа въшлювци, които ни го натресоха на долата на съветските танкове. Та, началото на декември, окупация на Варшава от военен режим, комунистически и военни сили на чело с Войчех Ярузелски, който се оказа едно съветско перекенде, което премаза собствения си народ. Между другото, една книга, която малко хора знаят, че е преведена на български, да я покажа, Питър Слайцер, Победа, тайната стратегия на Рейгановата администрация за разбиване на Съветския съюз. Тази книга, която излезе на Запад, предизвика фурор. В нея е описано само на базата на разсекретени документи, преведена от издателство Труд. Препоръчвам я на всеки да се запознае с всички детайли по това как Рейгановата администрация помогна за съсипването на съветите. Както казах в предишните части, Съветската империя си беше прогнила отвътре поради множество причини. Една от тези причини е, че съветите разчитаха основно на износа на нефт и газ. Тук е описано много подробно как чрез различни пропагандистски мероприятия, чрез подкупване на западни лидери, чрез натиск,
чрез употреба на дипломатическа сила дори и чрез буквално вербовка на ключови западни представители, съветите успяват да постигнат ситуация, в която да накарат западни правителства да приемат, това говоря в Германия преди Кол, говоря в Британия преди Тачер, да приемат съветски планове за продажба на газ, който американските аналитици автоматично оценяват като една много сериозна заплаха, тъй като от една страна ангажира западни компании към изпълнението на проекти в съветите, което прави изключително разширяване на влиянието, което съветите ще имат върху западния бизнес предвид на тези огромни поръчки. Второ, вкарването на съветския газ до битовите потребители в Германия би могло да направи ситуация, която един западен аналитик описва, че с едно врътване на кранчето в Германия ще стане студено. Имало е хора, които са предупреждавали за тези неща и ако направим връзка към днешни времена, ще видите, че една от най-големите битки, която в момента се води, и за това дали ще се позволи съветите, днешна Русия, да завладява нови полета чрез експорт на руски газ. И буквално от вчера имаме много интересно решение на Европейския съюз, с което Газпром е натикан в ъгъла и ние като българи печелим много от това, защото ще паднат и цените на газа в България предвид на това решение на Европейската комисия. Ще запознаете сами с него. Тайна финансова и логистична помощ, която е нещо, в което Ричард Пайпс участва директно за полската солидарност. Солидарност тези години по време на военния режим на техния национален предател Вълчех Ярузелски, същия като нашия Ганьо Тодор Живков, който не знам какви са тия хора, които могат да кажат добра дума за този неграмотен селяк, но по това време солидарност е центъра на съпротивата. Ричард Пайпс, Бжежински, който е бил част от предишната администрация, също е ангажиран в изграждането на цяла система от тайни връзки и канали, по които тя бива финансирана. Тук трябва да кажем, че един друг мастодонт на западната политология и дипломатическа мисъл, Хенри Кисинджер, е бил много против, влизал е в лични разпри с Ричард Пайпс, защото Кисинджер, тези, които знаят неговата история, ще си спомнят, че беше в основата на това, което ето в тази книга Детант, която ви показах и обещах да обясня. Детант означава политика на размразяване на отношенията между източния и западния блок. С този френски термин Детант беше описван. Кисинджер беше в основата като държавен секретар при президента Ричард Никсън, в основата на тази вредна и много опасна за Запада политика на Детант. Много хора превъзнасят Кисинджер, но в сравнение с Ричард Пайпс от днешна гледна точка можем да кажем, че той е доста по-слабичък като анализатор и като визионер. Пак казвам от днешна гледна точка. Има хора, които го превъзнасят много. Да не говорим, че при Кисинджер има неща, които граничат с национално предателство и престъпление, но това е съвсем различен разговор. Говори се, че той имал нееднозначни отношения с Анатолий Добринин, тогавашния посланник в дългогодишния, близо 18 години във Вашингтон, и че е имал нееднозначни отношения и с съветските тайни служби. Има изследвания по този въпрос, което аз, разбира се, притежавам, но не искам да разширявам разговора в чак тия дебри, защото това са много дълбоки води и тук ще започнат обвиненията в конспиративни теории, а не ми се иска този хубав разговор да даваме основания на празноглавците да го опоручават. Много сериозна стратегия с Саудитска Арабия. В тази книга на Питър Слайцер всичко е описано. Отново, който иска, има я на пазара, може да си я купи. Тайните разговори, дипломатически срещи на Каспар Вайнбъргър, на Шулц и на други с саудитски принцове, с шефа на саудитското разузнаване. Нефта пада в един момент на небивали дълбини. 10 долара за барел. Съветите са лишени от над 20-30 милиарда долара на година, което води до страшни проблеми. За да направя връзката и с нашата история, с нашите
глупци, които превъзнасят Живков и компания. Искам да ви покажа един документ, който от началото на 80-те години, съображения на Георги Кардашев, член на ЦК на БКП и първи секретар на Обединения комитет на БКП в Съветския съюз. Ще кажете, ма това какво общо има с Пайпс? Ето къде е документа. Искам да го покажем и след това да ви прочета какво пише в него. Ето ги тези съображения. Отнасят се за участие на НРБ в строителство на обекти на територията на Съветския съюз и някои виждания по съвместния дърводобив Коми АССР. Тия съображения са около 9 страници и в тях е описано какъв е резултата от спогодбите за доставка на съветски нефт и изнасяне на български работници, Ямбург, западна граница, нефт, желязо, междуправителствени спогодби. Вижте какво пише, пак казвам, първия секретар на комитета на БКП там и член на ЦК на БКП. При договорените условия, изключените междуправителствени спогодби, нефт, желязо и Ямбург, западна граница на Съветския съюз, не се използват напълно ефективно. Нито възможностите на наличната работна ръка, нито създадените производствено-технически и социално-битови бази на територията на Съветския съюз. По междуправителствената спогодба нефт желязо в продължение на 20 години нашата страна предоставя ежегодно по 13 000 работника за работа в състава на съветски строителни организации срещу доставка на нефт, газ и желязо съдържащи суровини, което осигурява средногодишно около 88 милиона рубли приходи срещу 110 милиона рубли разходи за издръжка. Ето, искам да го покажа този фрагмент, за да го видите. Онова, което превъзнасят и до ден днешен несведущи и глупави хора, как сме печелили от размяната на работници срещу съветски суровини. Ето какво казва човека, който е един от най-информираните, първи секретар на комитета на БКП в Съветския съюз. Средногодишно осигуряваме от при тази размяна на 13 000 работника нефт и газ за 88 милиона рубли, а тия 13 000 работника ни струват на нас 110 милиона лева разходи. Толкова за разпада на Съветската империя, участието на Ричард Пайпс. Следващата седмица темата, се надявам да ви е пак интересна, прехода в България като спецоперация. Прехода в България и влиянието на службите в периода 90-те години. Надявам се да ви е интересно. Ще видите как кадрови офицери от 6-то управление са участвали на заседание на Координационния съвет на СДС, например. Полковник Тодор Ников е присъствал там. Но за това следващия път. Благодаря ви, че бяхме заедно. Повторението утре. Сега новините по ТВ Европа и радио новините сега.